аз замоля за една цигара. Ти не си ли много малка да пушиш, бе? Малка. Мене той ме научи, докато бях само на 12. Аз ли те научих? Не си ли спомниш как се скъсах да кашля? Не, не си спомням. Аз тази не я познавам даже. Ало, абе. Абе, къде си? Няма значение къде съм. Добре ли си? Ще те науча на една игра. Трябва да оцелиш осъвата линия. Но си смотан. Ей! Don't do this! You don't go with prostitutes. Ти се жузна къде си? Аз пък трябва да намеря брат ми. И той къде? Последно чух, че спя в някаква изоставена синагога. Побързаш може го фаниш. Самия към морето си някакъв. Корвалче. Сигурно да идеш по мен теб, майки ти. Тихо, какво си му говорил, а? Казах му за брат ти. Какъв брат? То дед го убиха в Ирак. Че фана и ще те удуша. Да. Ти мисли, че се шубувам ли? Ти си пълен кретен, разбираш ли? Знам. Аме, полицията те търси. Слушай, няма да ти се вържа пак на глупостите, ясно ли ти е? Няма! Какво ще не ми се пробвам? Мяри ли?